Здравейте! В края на седмицата вие сте с обзорното предаване на телевизия Шумен по горещи теми отново. Тази седмица горещи теми дал Господ и най-вече насътвориха политиците. Разбира се, че трябваше да си говорим за заема и вероятно ще си говорим, но следващата седмица с народните представители. А сега започваме с най-горещата тема за шуменци. Тя всъщност е по-точно да се каже, че е най-мътната, защото става въпрос за водата. И с обществения посредник на Шумен Иван Капралов говорим за водата. Здравей и добре дошъл. Добре завържи. Здравейте, господин Капралов. Преди разговора обаче с господин Капралов да ви анонсирам и другите теми в предаването. След него ще проведем един разговор с Румен Драмалев. Той е председател на филателното дружество Мадарски конник Шумен. Ще говорим за това малко позабравено хоби. За хоби ще си говорим и в третата част на предаването с господин Волчо Йорданов. Той е колекционер, направил си личен музей в дома си. Има предмети от 3 века. Много интересен репортаж. Ще го видите в края на предаването. Но сега почваме с господин Капралов, който вече е при нас. Здравейте още веднъж. Темата е доста сериозна, за която сме ви поканяли, за монополите. Сякаш те не си взеха поука от протестите преди 2 години. Пак отново шуменци възстанаха, така да го кажем, макар и в по-формален мащаб, срещу цената на водата, качествата, и преди няколко дни имаше протест пред ВИК. Вие сте страна по този въпрос от тази гледна точка, че хората се допитват до вас, жалят се пред вас. Кажете, има ли жалби и увеличават ли се те срещу монополите? Ами, как да ви кажа, в офиса си направихме някакво замерване на първите 2 месеца от 2015 година и смело мога да кажа, че работата ни през януари мина под знака на двойните сметки на Енергопро, а през февруари работата се завъртя около качеството на водата в Шумен. В тази връзка отговора на въпроса какво гражданите в качеството на потребители мислят за така наречените естествени монополи, доставчици на такива услуги като елоенергия и вода, определено е един въпрос парещ или мътен, както искате го наречете, и очевидно и в двата случая общественият посредник трябваше отново да подпомогне диалога. До голяма степен, с което не искам да кажа, че няма проблеми в отношенията с тези естествени монополи, но до голяма степен можем да кажем, че има изчерпано доверие или по-скоро изградено тотално недоверие от страна на потребителите, и всяко едно грешно действие от страна на тези естествени монополи поражда купища въпроси в хората, като почнем от това кой ще ни защити правата, какво можем да направим и за качеството на енергията, и за качеството на водата. От друга страна, тези въпроси са до такава степен счупени, че дори хората и логично обяснение да дадеш, не проявяват интерес и повече не искат да чакат. В тази връзка да отговоря на въпроса ви първия, дали са си взели поука монополите, и ми мисля, че не. Значи, преди 2 години, когато разговаряхме тук за кризата, за хората, които протестираха, когато говорихме, че това са системни проблеми, стана нещо, политиците направиха нещо, протестът спря, и ето 2 години по-късно отново има повод да се говори. Специално за водата, аз тази седмица установих и мога да го дефинирам, че този въпрос с водата на Шумен е нещо като онези въпроси, които често виждам в администрацията в България, когато един въпрос попада в междуинституционална черна дупка. Просто всеки си свършва работата, всеки спрямо своите си правомощия, а държавата смята, че е снабдила Шумен, Велики Преслав и Търговище с вода, нищо, че е временно от 34 години от язовир за поливни нужди. Смята, че някой ден ще построи пречиствателна станция, обяснява, че това е трудно и че ще струва много пари. Всички проявяват разбиране. Водата е мътна, ВИК операторът е абсолютно прав, като казва, ние доставяме вода в необходимите питейни качества, въпреки че тя е малко замътнена. РЗИ казва, ние трябва да предупредим гражданите, че имаме неприемливо замътняване на водата и си свършваме работата по закон и по наредба. И в крайна сметка правото на това шуменци да получават питейна вода в качествено състояние
и да питат защо получаваме вода от поливни нужди и кога ще направите пречиствателна станция, всеки си свършва работата. Иначе всички са прави, а ние не можем така да пием вода. А въпросът се стои в тази междуинституционална черна дупка. И това, което се случи през тази седмица, според мен е един пореден опит. Една среща на протестиращите с представителя на държавата в областта, какъвто е областния управител Донка Иванова, по нейна покана и с нейната инициатива да направим опит този въпрос да излезе от тази дупка и да бъде на вниманието на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, за да направи малкото, което би трябвало да направи като жест към потребителите, след като държавата не е успяла да свърши всичка тая работа, да прецени възможността да редуцира до някъде цената на водата. Това е случилото се през тази седмица. Това, което аз се притеснявам, ще го кажа, дори да не изглежда някой като проява на лош вкус да се шегуваш в такъв момент, но аз, като отидах на срещата при госпожа Иванова, наистина се замислих, че преди 2 години бях на среща с друг областен управител, с друг управител на ВИК, с същите протестиращи и дори спомислих, че съм бил облечен със същата риза. Просто се зачудих дали водата няма да се избистри в един момент, временното положение се завъртича да си продължи, държавата да продължи да мисли откъде ще вземе пари и кога ще направи пречиствателната станция и дали след 2 години няма отново да се провежда такава среща. След 34 години отново сме на същата позиция, както до сега 34 години ги преброих. Еми, то като може 34, така да, значи може и други. Никак не е за смях разговора, но искам да кажа и на шуменци и нещо друго. Очевидно е и всички шуменци разбират, че решаването на този системен проблем с водата, която пием, която и очевидно не е била решена през 81-ва година, когато се е взело временното решение, очевидно е трудно и очевидно изисква много средства, които очевидно държавата трябва да мисли откъде да ги вземе. Но замислете се, че вчера гледах репортаж за мътна вода някъде в Етрополе, ако не се лъжа. Когато в кризата дойде в Шумен, гледахме по национална телевизия репортажи за Варна. Искам да кажа, че ако е трудно държавата да измисли откъде да вземе пари да оправи системния проблем на територията на Шумен, то издалеч не е само територията на Шумен. Представете се, вие да сте представители на държавата, вие да сте хората, които взимате решение. Изведнъж да кажете, не може повече така. Наистина не може така. От 81 година сме обещали да правим пречиствателна станция на язовир Тича и да решим как да водоснабдяваме тези райони. Ами, той има много райони в страната. В смисъл, когато дойде момента да преценяваме кое е повече да правим пречиствателна станция Шумен, Велики Преслав и Търговище, или да кажем град Варна, сигурно има и други градове, аз не знам на колко град в България. Да, дали всички имат пречиствателни станции? По-скоро нямат. И затова искам да кажа, че... От друга страна, обаче, ако се направи една сметка, може би вие като обществен посредник ще имате повече достъп до такава информация. Колко пари бяха похарчени до сега по предприсъединителни еврофондове, по програмите за каквото искате, свързане с вода и с околна среда? И колко средства отидаха да се купят яхти, да се строят хотели, вместо да се направят пречиствателни станции? Сигурно щяха да стигнат поне за половин България парите, нали така? Със сигурност. Например, като ви говоря за различната преценка, къде какво правим, аз по-скоро не отивам към еврофондовете, защото там има друг регламент и деца вика, който дава парите, той определя за кого ги дава. Няма държавата като национален фактор по тези еврофондове, може спокойно да каже, тези пари няма да се дават за селски туризъм, ще дадат за ВИК станции. Да се надяваме, че държавата в този втори предприсъединителен период вече се е взела по луките и е преговаряла за какво трябва да се дава парите, но вие много добре помните, обаче, че в първия период Европа подпомагаше със средства в ВИК сектора за пречиствателни станции за отпадните води, а не за питейните. Да се надяваме, че сега нещата са по-различни или сме успели да убедим нашите партньори в Европа, че не трябват пари за пречиствателна станция. Но друго ми излиза на мен, като мисля за водата на Шумен и като гледам конкуриращи се интереси на различни региони, които очевидно имат този проблем. Например, аз си спомням за Цанков камък. Много пари за управлението на един язовир, наистина много пари. И то спор на необходимост. Точно така, и ВИК специалисти, нали, казват различни неща, но ето тогава изведнъж някой реши и прави един язовир така. Очевидно е, че... Сега в Пловдивско също ще се прави язовир. Мисля, че 60 милиона там бяха предвидени
буквално преди няколко месеца излезе това решение, че ще се прави. Не искам въобще да ме възприемате като човек, който обяснява сериозността на проблема, защото е системен и глобален и зато и няма да се намери решение. Но искам да кажа, че в крайна сметка и това се опитвам да обяснявам и на хората, затова и протестиращите така заявиха, че и аз съм загубил доверието им в рамките на заседанието на Общинския съвет. Искам да кажа, че този тип протест, гражданската воля, най-сетне, не можем повече да търпим, желанието да решим въпроса, би трябвало да бъде насочен наистина в системния въпрос, а не да редуцираме цената на водата. Нали? Няма да ни стане по-добре, ако намалим цената на водата, защото сега е мъто. Имаме въпрос да решим по-глобален. Големия проблем е наистина да пием качествена вода. И през годините на демокрацията, 25 години, тук всичко друго, което правихме, очевидно е, че направо оставихме назад тези глобалните, системните въпроси. Същото е с енергетиката, същото е с водата. И затова, може би, недоволството ни от прехода не е точно политическо в момента, а изведнъж избусват точно тези елементарните неща, които държавата... Елементарните, но най-жизнено важните. Точно така. Водата и въздуха на шума. Да не дали да потребяваме. И по двете сме на най-черните класации. Не само водата и въздуха. Аз пак казвам, да не забравяйте състоянието на електропреносната мрежа. Не забравяйте, че в началото на годината с едно обледяване сумати села останаха без ток. Че качеството на тока по селата в община Шумен не е добро. Имам в момента две писма и подписки от жителите на село Панайот Волов и на село Белокопитово, които изискват от мен да направя възможно по линията на моето партньорство, което сключих миналата година с управителя на Енергопро, и да го заведа в тези села. Хората искат да разговарят с него, да му покажат. Не, но надали управителя не знае за тези проблеми. Те сигурно вече са получили жалби от тези хора. Сега две села да остават без ток периодично, не може да не се знае в... Знае се и не са само две. Позицията на Енергопро е с толкова пари, колкото ДКЕВР ми определя като количество на цена на тока, аз мога да дам то такова обслужване. Аз на няколко пъти съм чувал от Енергопро, че те дори нямат необходимите средства да се закупят необходимата жица, за да направят необходим ремонт, а да не говорим за инвестиционна програма. В същото време, като излезе годишната класация на националните компании, подредени по размер на печалбата, се установи, че печалбата на всички енергодружества хвърчи винаги нагоре. Никога печалбата им не пада надолу. Да не говорим за фирмите майки. Еми, добре, щом има пари ДКЕВР да каже, взяте с пари, ги използвайте за това. Не може, нали, един монопол непрекъснато да се облагодетелства и да става все по-богат, ние да ползваме все по-лоши услуги, да сме лишени вече и от елементарни човешки права, а вода и въздух с добро качество. И затова хората вече не вярват на никого. Аз нямам какво да кажа. Защото аз съм напълно съгласна. Искам да кажа, че все пак тези дейности държавата би трябвало да упражнява своите регулативни функции. Ами да ги упражнява. Тя държавата не е нещо. Ако държавата вижда, че държавата си има лица, които се занимават с тази работа. Ето, Държавна комисия за енергийно и водно регулиране. Добре, ще ви го кажа по същия начин. Преди две години, благодарение на протестите на хората, аз съм израснал в Шумен. Потреблението на минерална вода, ако си спомнете, за бита, започна някъде в края на 90-те. Да. Защото си спомням, че до 90-те, значи аз 20 години съм си пил вода от чешмата в Шумен. Както всички, всъщност. И никога не съм знаел за тази работа с поливните нужди. Никога не е била информирана обществеността. Едва, и аз съм човек, който занимава с обществена работа от 99-та поне в Шумен. И едва преди две години, вследствие на протестите на хората, вследствие на искането на информация от различни институции, изведнъж в едно решение на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, отговор на жалба от протестиращите в Шумен, научихме всичко това. То сигурно е имало управляващи фактори, които знаят за тази работа 81 година, но не се е говорило. И сега шуменци преди две години научиха от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, научиха го от документ, че язовир Тича е изграден за поливни нужди и че няма санитарно-охранителна зона, пише го в решението на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Това е органа, който очакваме, нали, да не, държавата казва, има и ние понятие. Това е органа. Е добре ли, като го напишеш това в официален отговор, не би ли следвало още тогава да кажеш на хората, които са ти писали жалба, какво предприемаш ти като регулатор? В смисъл,
че трябва да ви редуцирам цената на водата, защото май не ви давам такава. Нали, в това също решение, след като констираш тези неща, защо не вземаш такова? Хората тогава казаха, добре ли, кой да го направи? Нали, органа, който го казва, няма кой да го направи. Хората почнаха да искат. Кмета да го направи, общинска, които ние не можем да го правим. Управител на ВИК, няма кой да го прави. Но хората всъщност искаха да кажат друго. Не може държавата с всичките си институции да казва, че е така, да го констатира, че е така и да не ми дава решение. И всъщност Общинския съвет с това си заседание през тази седмица, местната власт, хубавия доклад на кмета, който беше даден за това с многото информация, областния управител с неговата инициатива. Просто сега в момента заставаме заедно с хората и пишем пак на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, като кажем... Нашата работа стана, пишем писмо на Султана. Точно така. Междувременно, и то за да извадим въпроса там, където беше хвърлен в черната дупка, да го извадим и да ги помолим някакво решение да ни представят, да ни кажат какво правим. Нали, междувременно в цялата тая процедура аз срещнах протестиращите преди 2 години с националния омбудсман, който беше тук на посещение в Шума. Той също им отговори също. Нали? Общо взето в момента с това писмо до Султана, всъщност се надяваме Държавната комисия за енергийно и водно регулиране да направи една стъпка по-напред от констатацията, че не са свършени другите работи. Добре, тук допираме обаче до въпроса доколко са виновни самите монополисти за това състояние, понеже хората скачат главно срещу тях. Протеста беше срещу ВИК, преди 2 години беше пред Енергопро, но те до някаква степен са зависими от държавата. Държавата има 51% във ВИК, до някъде поне се очаква да контролира Енергопро. Но точно срещу тези частни фирми хората излизат да го протестират. Справили ли са те всъщност? Може би тук ми се губи връзката с революцията. Или, в крайна сметка, аз малко не приемам така подхода. В смисъл, без да адвокатствам, аз много добре говоря, работя с инженер Дамянов. Например, но този граждански вопъл, махлете управителя на ВИК, нали, просто в никакъв случай няма да избистри водата. Нали, смяната на това. Или да изгоним ЕРП-то. Ами, ще го изгоним, ама той пак... Кой ще оправи мрежата? Нали? ЕРП-то се смени преди 2-3 години, когато ЕОН беше сменен от Енергопро, нали така? Да, така е. Така че положението е без проблем. Не, и да стане пак държавно. Нали, аз се опитвам да обясня, че тя държавата докара ЕРП-тата не заради някаква далавера и комисионна. Просто държавата в един момент видя, че това ще стои на нейния гръб. Качеството на електропреносната мрежа, невъзможността да изграждаш трафопостове, защото нямаш пари, невъзможността най-сетне да върнеш жиците под земята, защото това е стара технология. Тези всички неща щяха да почнат да гърмят като бушони, обаче щяха да гърмят в двора на правителството, което и да е то. И затова държавата в началото на века просто осъзна това и каза и ни обясни, че понеже е лошо пане и няма пари и не може да се грижи за системата, ще я дадем на такива хора, които само с това се занимават и те ще извършват инвестиции. И сега, нали? 15 години по-късно се сетихме, че по-лошото от държавния монопол е частния монопол. Вероятно. Въпросът е... Изпитахме на гърба си, че очевидно това не е решение. В смисъл, давайки нали, на ЕРП-то, очаквахме да си оправим мрежата и да се поддържа добре тая мрежа. Очевидно обаче, по някаква причина частника не работи в тази посока. Въпросът сега е да се вземе някакво голямо решение, какво правим. И как го правим. По някакъв начин механизми регулаторни караме частниците, големите спечалби да ги насочат в инвестиции, ако имат такива неща да го мислят. Или пък глобално политиците, някои политически партии казват, нали, изгонваме ЕРП-тата и ставаме държавно ЕРП, нали, което го прави. Като гледам хала на енергетиката, нали, не знам. Може би сме държава без закони, защото предишният ни собственик ЕОН по съвсем друг начин се държеше, примерно в Германия, като собственик на мрежата, и по съвсем друг начин се държеше в България. Абе, аз не съм чак такъв специалист и не мога да кажа, но искам да кажа, че очевидно... Цитирам специалисти, защото искам да кажа, че очевидно да са братски страни, еднакви в нашето развитие тук от Източна Европа, беше като процес. На много места стана така, държавата ги дали на ЕРП-та, както и сега чуваме на много места, че същия въпрос се задават. Някъде дори ги изгониха. Албания ли изгониха, в Унгария в момента Орбан, чувам, че така доста също ги притискал, но очевидно, че това не е било решението на въпроса. И пак казвам, ние имаме
И ако продължаваме само да си го говорим и през две години да се събираме и да пишем писма, не виждам да върви на добре. В смисъл, и то системни въпроси. И пак казвам, и системни, и национални. Да не ги мислим и затваряме само в Шуменската. За да свалим дълбочината проблема, да се помислим, че това е навсякъде. Аз в разговорите с представителите на Енергопро и лично с управителя Ваджиев, той ме наведе на няколко мисли, ако продължаваме така, ако не се развива електропреносната мрежа. Едно от нещата, които той обясняваше на хората в Царев Брод, на общото събрание, което бяхме в Царев Брод, наистина много ме замисли и искам да ви го споделя. Мечтата ни е, разбирането ни е за това живот в малките населени места, е, че се някога ще се появи интерес към малко, например, Царев Брод. Идва там един инвеститор, прави едно хубаво хале, дава работа на хората, възползва се от малкото населено място, така, малките данъци, достъпна инфраструктура като пътища, така. И хората остават да живеят там, чисто в Царев Брод има деца. Нали, решаваме всякакви нужди, нали, младите и старите. Нали, това не е мечтата. Ама как да дойде инвеститора, като при всяко дукване на вятъра тока спира? Как той не може да изпълни нито една поръчка? Смисъл, когато говорим, че инвеститорите очакват инфраструктура, да не си мислим само за пътя, дали има път и летище, да кажем. Да си мислим, че елементарното няма. Ток. Ток. Да се върнем обаче на водата. Вие като юрист, като прочетахте всичките становища на ДКЕВР за санитарната зона, за липсата на санитарна зона. Като юрист и като обществен посредник, да кажа първо нещо, защото първите въпроси на медиите бяха и на хората, можем ли да ги осъдим? Това е едното, което щях да питам, дали можем да ги осъдим. Второто, има ли наистина реален шанс да се хванете за нещо, като юрист говоря сега, не като обществен посредник, и да се хванем за нещо от това становище на ДКЕВР и да кажем да, наистина трябва да се намали цената на водата. Защото всички сме наясно, че това с пречиствателната станция няма да стане поне 3 години. Областният управител каза минимум 3 години няма да има. 3 години при оптимални условия, които... Специалистите говориха за 4, да. 5 години. Тоест, ние имам още 3-4 години ще пием още по-лоша вода. Защото пък това, което казва инженер Дамянов, той си специалист и всички го знаем, язовира на 40 години вече е изключително замътен. Той вече е кален. Не се знае колко синя има натрупана на дъното му. Всичко това нещо няма къде да оти. Тоест водата ще бъде още по-лоша в следващите години, така че поне да е поливна, наистина, да кажа и аз като протестиращите граждани. Не може още 4 години от чешмата да тече кал и ние да плащаме по 2,64 на кубик за кълта. Аз съм съгласен, аз затова и участвах в тази среща и затова откликната инициативата на госпожа Донка Иванова. И се надяваме, деца вика областен управител, представител на правителството, по-да се чуи думата пред независимия регулаторен орган, каквото е Държавната комисия за енергийно водно регулиране. Ситуацията е извънредна. Когато един юрист ви каже, че ситуацията е извънредна, това означава, че законите вече не му достигат. Нали? Смисъл, изисква се извънредно решение. И аз мисля, че правилният ход на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране е да прегледа начина на образуване на цената на водата в Шумен, защото тя не се влияе само от това дали е поливна или питейна. Нали, самия комплекс от неща определят колко е цената на водата. И след като Държавната комисия казва, че тя е за поливни нужди, да се образи този комплекс, този елемент от цената, да си е за поливни нужди. Оттам нататък обаче идват други неща. Тази вода все пак идва при нас по определен начин. Така, теша начислят превоз. Ток за помпите. Това нещо го осъзнават, но въпросът е, че не иска да плащат точно така, за тази цена на 2,60 нещо. От гледна точка на справедливост и на отговор на хората, ситуацията е извънредна и аз мисля, че може да намери извънредно решение. Компонента питейна вода, ако струва толкова, поливна струва толкова, аз така си го представям, не съм специалист в правенето на цената, но мисля, че ДКЕВР е задължена да направи този жест към хората и да каже, след като аз признавам, знам, че тази вода е за поливни нужди, след като знам, че няма изградена санитарно-охранителна зона, цената на водата ще ви е редуцирана до това, че ви давам такава вода за поливни нужди. Да, но пък ако тази хипотеза се случи, веднага Варна, примерно, ще поиска същото, що, понеже, нали, казвате, ето в Шумен стана, значи при нас трябва да стане. Ще поиска, що да не поиска. Да го поиска. Хората имат право да го искат. Нали? Има
имат право, имам право да искаме да получаваме вода. Сега, верно е, че проявяваме и разбиране, ама сега пък и 34 години не може да се с разбиране. Все някога трябва, съгласен съм с вас, от тук нататък много проблеми. Защото, като говорихме за ЕРП-та и финансовото им състояние, мисля, че водоснабдителните дружества са с прекрасно финансово състояние. Нали, спомнете миналата година на колко други срещи обществения посредник трябваше да ходи да сядам на маса между шефа на Енергопро и шефа на ВИК. Да. Нали, и там как господин Дамянов трябваше с един много натегнат график да изплаща стари задължения. Смисъл, нали се сеща, че ако пък кажете или част от искате процес въобще да спрем да плащаме вода, ама това първо нормално ли е? Аз както се съгласявам, че не получавам вода в необходимото качество, все пак ако всички спрем да плащаме вода, по-добре ли ще е? Както се пошегува пак. Сега се сърдим, че не се къпим добре, ама по-добре ли, като да спрем да ходим до туалета, като няма вода? Нали? Коя криза от кризите искаме да... Ето всъщност, ако цената бъде намалена, вие ще още в по-тежко състояние ще бъде поставена. И от тази гледна то не... Малко се притеснява и сигурно господин Дамянов се притеснява за това. Но... Ако падне с един лев водата, просто ще някаква спирала ще влезе ВИК, която може да няма излизане. Ами, може би това също се взима под предвид. Това са въпроси към господин Дамянов. Аз верно, че съм седял на тая маса. Горе-долу разбирам интересите на трите страни по масата. Госпожа Донка Иванова като областен управител, ВИК и протестиращите. Зато и моята работа е малко неблагодарна. Накрая ма викат мен аз да разкажа. В смисъл, те всеки си има собствения интерес. Моята работа като посредник беше, когато едната страна започва малко повече да повишава тон, да се опитам да обясня, че има логични аргументи от другата страна и че се опитваме да намерим някакъв баланс. Може би и затова в един момент губиш доверието на едната, пък може и на всички страни в един момент да загубя, но ролята ми да седна пред вас и да го обяснявам пред вашата аудитория е да преведа. Не да ме набиете, нали, че много разбирам ВИК-то и не разбирам протестиращи, или пък много разбирам протестиращи и не разбирам проблемите на ВИК-то. Виждам ги всичките и се опитвам да ви го преведа, пък всеки се прави извода. Така е, но всички и тримата се съгласихме, нашата роля пък да играем ролята, нали, на гражданите. Така е. И сега се мъчим тук да намерим допирните точки. Обаче пък и тримата се съгласихме, че не може 34 години на гърба на хората, на консуматорите. Не може още 34 години. Ма тук не сме само... До сега само едната страна все е проявявала разбиране. Тук не сме само тримата. И пак да го кажа на протестиращи, които... Тоест намерихме една обща точка не, и оттам нататък... Ама не сме само ние. Да. Смисъл, протестиращи много лесно, нали, революцията, такова революция се прави, като... Не... Кажеш, институциите да завършат работа. И в тази средичка започват. Нали, виновни са общинските съветници. Нали, увикахме общинските. Виновен кмета. Омбудсмана, нали, там беше също споменат в рамките на сесията зала. Но аз искам да кажа, че това не е продуктивно, защото всички представители на местната власт са в същото качество и потребители. Mm-hmm. И също го разбират това с 34-те години и се чувстват леко... Как да кажа? Мишучко е на колоната. Не, чувстват се леко забравени от централната власт, изоставени от 81-а година, така неприятно. И зато и се чуват и някакви радикални, и сред местната власт, се чуват някакви радикални идеи. Нали, с общински съвет си разговарях, които имат радикални виждания. Смисъл, като не е качествена водата, да спира подаването на вода. И какво правим? Според мен не е хубаво. Нали? Вече казах, по-голяма криза се очертава. Не, аз като казах, но, че... Като юрист, да кажем, например, има теза юридическа, че понеже водата е некачествена, на база на общите условия може да се изисква неустойка. Аз не споделям тази теза, но има юристи, които казват, че може да... От кого да искаме? От ВИК оператора, който е дължен ти достави водата. По общите условия на ВИК може да се иска неустойка. Често казвам, аз виждам в общите условия едно общо задължение ВИК да предоставя вода в изискуемото качество, каквото го иска държавата по нейните наредби и закони. Но неустойка... Качеството е записано. Да, качеството е записано. Но неустойка за получаване на некачествена вода в самите общи условия аз пряко не виждам. Има неустойка, когато, да кажем, ВИК спре водоподаването, заради ремонт, помните, миналата година имаше такъв проблем, и това нещо продължи по-дълго време, тогава има, наистина разписано в общи условия, че може да се иска някакъв тип неустойка. Ако не се изпълнил ангажиментите за изправенето на ремонта и пускането на вода. Но за вода, която идва, която ВК оператора казва, тази вода, и много внимателно трябва да слушате тези неща, като се говори на юридическата сцена,
ВК оператор казва, аз не ви доставям в момента вода, която е негодна за пиене. Никой не ми казва законово, не е използвал понятието вода негодна за пиене. И казва инженер Дамянов, четете внимателно какво казва регионалната здравна инспекция. И на нас не обърнаха внимание. И регионалната здравна инспекция наистина пише, че водата е неприемлива по отношение на стойността мътност. Има една наредба 9, която е на Министерството на здравеопазването, на регионалното развитие и на Министерството на околната среда водите. Три министерства са издали наредба 9 за качеството на питейната вода. Също това е основният документ, който и вътре има едни приложения от заля с едни таблици, цялата Менделеева таблица, аз нали, не съм специалист да го разбера. Така простовато гледах да видя някъде в таблиците нещо мътност да пише, ма няма и такова, то ми не пише показател мътност. Вижте, в тази наредба пише, че когато водата по някои от показателите, които са изборени, не е добре, не е годна за пиене, регионалната здравна инспекция е длъжна веднага да обяви това нещо на местната власт и на хората, да го каже. Те затова го казват рези. Затова виждат водата, че е жълта. И другите микробиологични... Свеждат недознание. Да. И всъщност те не ни казват стоп на водата. Те казват само ограничете ползването и за тези и тези нужди. Затова сме в хипотеза, че вода има... Не ги ограничава, то реално затова се ползва. Те просто ни препоръчат на база на ребата той да свършим. Нали? Да ограничим потреблението, докато се избисти водата, но по другите микробиологични показатели тя си е добра. Нали? Да, но щом Рези институцията... Ако Рези напише, че е абсолютно негодна, тогава пък инженер Дамянов ще бъде длъжен да я спре. Разбираш ли? Абсолютно негодна, значи да не става и за къпане, за миене. Това ли? Не, абсолютно негодна ще ни го напише някой държавна институция някога, когато тази вода наистина е отровна. Списал, когато трябва да ли предупреди дали... Да, но в това, това състояние... Да, много плаващо такова е... Чисто юридически, всеки си свършва работа, обявява, нали, така. И то очевидно сега, че все пак язовирите са отворени системи. Очевидно е, че отворен язовир, който бил за поливни нужди, както стана ясно и така нататък, тази вода винаги ще бъде под влиянието на някакви атмосферни условия. И понеже е за поливни нужди, нашия ВИК оператор е длъжен само да извършва мероприятия по обезпаразитяване на тази вода. Той ще трябва да направи, водата ще бъде така, каквато ще искаме и каквато ще получаваме, едва когато имаме мероприятие по пречистване, което става с пречиствателна станция. Обаче ние към този момент имаме само задължение по обезпаразитяване, ВИК го прави, водата се замътнява всяка пролет, това е факт между другото. В смисъл от протести от преди 2 години, от хора, които са в водоснабдително дружество, ми казаха, не го забелязваш сигурно, ама всяка пролет има някакъв пера. Ама всички го забелязваме както. Аз пък не си спомням преди 3-4 години, когато си пих само от чешмата вода, някога да е била мътна и да съм принуден да си купувам бутилирана вода. Това не го помня никога изобщо. Диана може да е права, че се развива, проблема се развива. До година ще го усещаме. Може... Не, сякаш изведнъж стана това през зимата. И ни сега не го обясниха с многото дъждове. Не е полека-полека да се замътва с по-малко всяка година. Не съм... Привикваме с вида и с вкуса. Не съм специалист, но... Хората обаче наистина имат право да искат и да се сърдят и да искат незабавни действия, защото пак се връщам на това, на държавата, която си има лица във всички институции. Ама искам да кажа, в тази линия, моля ви се, към хората, защото и аз съм човек, нищо съм институция, пишете ма и мен. Добре. Пишете и кмета, и пишете и общинските съвети. И кмета са прави. Сега го казвам, дали вече да. С факти. Защото видяха как става. През миналия мандат, при правителството на Орешарски, двамата наши депутати от управляващата тогава партия, какво правиха, какво струваха, не знаем, но осигуриха реални 3,5 милиона, които дойдоха в касата на общината да започне строителството на пречиствателната станция. Нали беше така? Абсолютно. Малък детайл. Не знам дали са дошли в касата на общината, но отпуснати пари, заделени за тази цел. И между другото, трябва да кажа, че... И за това хората се сърдят, защото казват, ето, има начин. Значи, човек, ако... запретне ръкави и си върши както трябва работата. Друго искам да кажа.
очевидно е, сърдитите хора, независимо от какви политически пристрастия и какво се води, а но това не казвам очевидно, партии, да, казвам която и да е управляваща. Очевидно е, искам да, да дам това като пример, че хора, които са в властта, наши представители, избрани от нас, така и така, очевидно е имало сред тях хора, които знаят, виждат системния проблем и когато Орешарски направи програма, с която казва за регионите и всеки регион да се избере кое му е важното, очевидно е, че правилна беше преценката да се предложи това нещо. Аз го знам, областен управител беше господин Венков. Господин Венков трябваше да предложи по-важните, след многото списък неща, които трябва да се правят в областта, и, и той направи предложението за пречиствателната станция. В тази връзка аз искам да кажа, че управниците на местно ниво го знаят, виждат и осъзнават именно, приоритетността именно на този проблем. Аз за това говорих за нашите народни представители, защото и, на местно ниво и сегашните народни представители, нито господин Венков, нито госпожа Донка Иванова ще оставят примерно нещата така. Те ще действат, но какво ще действат? Ще трябва да се действа в София. Точно така, ще ходят на Министерски съвет, каза госпожа Иванова. Сега нашите депутати от управляващата сега партия, каквото искат да правят, да точно вземат така и те да докарат 3 милиона и половина за пречиствателна станция. Те уж докараха 400 хиляди, поне така се похвалиха е за началото. Защото, ако си спомните, миналата година, той мисля, че и господин Венков тогава беше коментирал като областен управител, когато тръгна процедурата за проекции за строителство на пречиствателната станция, се говореше, а сега изрично си припомних, се говореше, че с тези 3 милиона и половина станцията ще бъде готова за една година в груб строеж. От там нататък ще не ще, държавата вече щеше да я довърши. Нали? Това беше целта, така се спомня. Да, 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 имаше, имаше като, така, като че, оперативна програма така, за действие. Нали? Точно така беше, като оперативна програма за действие, проблема щеше да се реши много бързо и с съвсем конкретни срокови пари. Така че, значи, това същото може да се разиграе и сега, ако има кой да го направи. Ама, не да ми дава 400 хиляди за проект, който ето вие сами, вижте, самите казвате, че няма стане и за 3 години. Ама вижте, ето за това подкрепям протеста. Защото по едно време се чува в цялата тази дъндания непремерена приказка от министъра на регионалното развитие Лиляна Павлова, че по нейна информация водата била добре, нали? Да, да. Къде дошла тази информация? Ами, аз предполагам, в нашата администрация ви кажа понякога, много лесно заблуждаваш началника си какво да говори, докато си пазиш своята си работа. Ще надали е дошла тук да се налива чаши. Абсолютно. Но въпросът е, че всички са заедно, шуменци, институции и граждани, са в на една страна и имат еднаква цел и еднаква битка. И ще го кажа така. Загрижеността на Общинския съвет да покани депутатите и областния управител и да сложи първа тема в тежката си сесия за бюджета, да сложи темата за водата, като знае глобалността на въпроса и че не може да бъде решен. Това, от гледна точка на езика на институциите, това, което те могат да правят, означава дълбока загриженост, адресиране на проблема към народното представителство, защото ги канеш тях, и към областния управител, който ще ходи пък да говори с държавата. Нали? Точно това беше замисъла на тази, на тази сесия и на, и на това нещо, че цялата местна власт помолва депутатите, казва важен е случай, приоритетен е, и депутатите да ходят да работят с техните си механизми. Към това нещо се прибави и протеста на хората, които обаче първоначално не разбраха, според мен, че тези хора като институции, това е упражнението, което правят. И всъщност, аз знам, че общинските съвети малко се така поизнерви с ситуацията, може би всеки остана с така недобър вкус от срещата протестиращи местна власт и депутати в залата, но в крайна сметка това беше ясно и подсилено, освен чрез институционалния език и с езика на хората, които имат правото да отстояват да си искат водата, беше ясно демонстриран знак. От тук нататък беше работа на медиите и аз мисля, че свършиха да го разкажат в София. Мисля, че след като видиш кадрите от такова нещо и си министър на регионалното развитие, няма да използваш думата, че си получил информация, че водата е добра. До тук добре. До тук добре. Въпросът е, пак казвам, да не си обличаме същите ризи и с нови... След 34 години. Да, да. Въпросът е, има голям шанс просто водата след няколко дни да се избистри и ние да се улисани в другите си теми на обществения живот, да кажем, да, там нещо някой прави. Просто трябва да го питаме, трябва да искаме. И сега сме на въпроса, пратихме ли писмо до ДКЕВР и кога ДКЕВР ще ни отговори. И този въпрос имаме... Има ли срокове, в които трябва да ни отговори?
Аз мисля, че са задължителни всички органи да отговарят в едномесечен срок. Сега не съм проверял точно така, нали, в какъв срок ще отговори, но въпросът е, че да не забравим, че сме писали писмо. До султана. Срока надали е дълъг, така че трябва да... Да не забравим, че сме писали писмо и да си искаме отговор. Много е възможно този отговор да никак да не ни хареса. Много е възможно да получим поредния административен отговор. С препоръки отдолу, така разгледа, реши, препоръчва и препоръките могат да същите. Да се изгради пречиствателна станция, да се изгради, да се вземат необходимите мерки, да се прави санитарна охранителна зона. Да. Дали? И ще получим отговор и така. Тя, между другото, и госпожа областната управителка каза, аз се ангажирам да го правим това, да пишем и така нататък, да настоявам, да искам отговор. Но, в смисъл, и тя си остави едно поле за скептичност. Все пак, този пак регулатор, му казали, ти си независим, ти взимаш решенията на база на своите си. Ами, за това имаме шестима народни представители, които, както стана ясно, могат да свършат работа, могат и да не свършат. Шестима в сесията зала бяха трима. Ами, няма значение. Шестима са в Шуменския регион. Всеки от тях... И ги нямаше народни всеки представители. Всеки от тях на изпит пред хората. Хората, като протестират, да знаят, че отговорността е персонална. Тя не е така държавата. Аз някъде. Наистина отдавна се занимавам вече, може би, и с проблеми такива на града. Но трябва ви кажа, че наистина вярвам, че тези въпроси са системни и че не трябва да се, и че се забравят, когато се завъртят. Например, аз знам и ще ви кажа, тук нещо много започнах да се спомням за миналото на областните управители. Господин Костов, като беше областен управител, още тогава той говореше, че това е приоритет, че системата водната е проблем за града и че трябва да се... И то не е въпрос само за това, което правихме по ИСПА с подмяната на канализационната мрежа. Видяхме сега, че имаме много голям проблем, който започва още от язовира. В смисъл, през годините много местни управници поставяха въпроса. Сега искам да не ги нападаме, а заедно с хората да осъзнаят, че е имало опити, но те са били неуспешни. Да кажем, нашия местен управник стига до някъде, както няма пари, връщай се в Шумен. Сега с помощта на хората да стане така, защото тези 400 ки да не станат само обещания, да дойдат, да кайвър, да каже нещо смислено по въпроса. Това искам да... Това е моя призив. Да сме заедно и да не забравяме това. Проблема според мен е, че тия 400 хиляди да дойдат на време, не се знае дали ще решат проблема. Защото, както напомни един депутат, кандидатстването по проекти по оперативна програма става въпрос, че ще кандидатстваме с тези 400 хиляди с проекта. Там е на състезателен принцип. Никаква не е гаранцията, че Варна няма да има по-добър проект, по-бързо от нас да го представи за пречиствателна станция и тя да спечели тези пари. Никой не ни гарантира. Аз затова ви казвам, че не е да кажеш, че цялата държава е добре с водата и само в Шумен има проблем. Нали? Спомнете, едно време така беше с Враца. Нали? Национален въпрос беше, че във Враца и наистина хората там постоянно бяха на режим на водата, водоноски пред блоковите и такива неща. И в един момент, нали, цялата държава каза, ей, трябва да им оправим на Враца най-сетне водата. И после беше с Габрово така. Но Шумен в момента не е изолиран случай, извънредна ситуация само за Шумен и цялата държава да се юрни да ни помага, което ме прави по-скептичен и по-притеснен. В тази връзка обаче, депутата, който беше от Търговище на сесията, защото и Търговище получават също вода. Да, и Търговище. Те имат някаква озонаторна станция. Или човека народен представител от Търговище, дойде и каза, искам да видя какво става в Шумен, защото чуваме само така прецедентни неща по новините. И дойде и стоя в сесията зала. Да. След сесията зала, като го видях отново, и той каза, сега започнах да разбирам какъв ви е проблема. И на него му е проблем, обаче в Търговище няма хора, които да са решили, че искат да поставят въпроса пред управляващите. Искам да кажа, не знам, във Велики Преслав, чух, че нещо ще се дискутира и на сесия на съвета на Велики Преслав. Тази битка не е само на институциите в Шумен и на хората в Шумен. Тук трябва и тези хора да са с нас. Трябва да... Общинския съвет Търговище, Общинския съвет Велики Преслав, хората на Търговище Велики Преслав. Защото сме на състезателен принцип и сме в извънредна ситуация. И не трябва да разчитаме на 100% гаранции. Ами добре, благодаря за това участие. Нещо, голям оптимизъм не можахме да постигнем в този половинчасов разговор. Но поне знаем, че чакаме писмо от ДКЕВР. Хабер от Султана в рамките на един месец. Да видим дали поне ще ни намалят цената на водата и това, което вие казвате, наистина да не го забравяме, като се избистри след някоя друга седмица водата, да не забравим, че чакаме поне едни 400 хиляди лева за...
За проекта. И не просто чакаме, ще после питаме, прави ли се проекта, как се прави, какви са техническите му решения, оттам нататък какви са вижданията за това, колко ще струва, за да можем да сме конкурентно способни в състезанието пред оперативните програми. И много неща има да се правят. Между другото и то в година, която гражданите имат възможността да дадат най-силното си нещо в една демокрация, в подребата на местната власт. Значи това трябва да бъде минимум приоритет в всички предизборни програми на всички партии. Аз ще го искам. Сега съм сигурна, че то ще бъде. Ще искам да бъде обявено и в смисъл всеки, който идва на власт през следващия период от местната власт, да знае, че това му е червената нишка, всичко друго хубави идеи, но водата трябва да работи. Дали този приоритет би се изпълнил, но това е въпрос на друг разговор. Аз на първо ниво ще помоля гражданите да го искат от хората, които идват на вас, защото на много избори съм гледал, всякакви неща се обещават, пък очевидно е, че 30 и колко години трябва да бъде на първо място. Нали? Добре, благодаря. Това беше Иван Капралов, обществения посредник на Шумен. По темата с монополите, която, както виждате, нито е приятна, нито можем да я изчерпим, нито можем да постигнем някакъв, кой знае какъв оптимистичен резултат, поне в разговора, но пак ще продължаваме. Господин Капралов, усещам, че скоро пак ще бъде гост в предаването по същите теми. Стига да не бъде и след 34 години, както той прогнозира в рамките на шегата, по същите теми нерешени. Връщаме се след малко в студиото.